Така, добро утро. Добро утро. Добро утро. Как сте? Добро утро. Както винаги, трябва да сме добре. Иначе... Честит празник да ви кажем. Честит празник. И на вас също. И направо да влизаме в темата, ти предавам. Да помилва ли президента Йордан Опиц? Понеже всичко друго се изговори, всъщност, нереално в момента това е, което би могло като юридическо действие, предполагам, да се... В обществото има едно много интересно разделение. 90% от хората казват то. Право на опит, хубаво, че го застрелят от този крадец, дай да го вкараме в затвора. Другите 10% казват, ама казва, как този това е убиец, как може да отнеме човешки живот да си ходи в затвора. Как изчисли тия проценти? Като с познатите, като говоря. И в адвокатската ми фирма, и в научните среди, където се движа и говоря с различни хора. Горе-долу това е съотношението. Може да 85, може да 92. Но горе-долу това си писах и една статия в 24 часа по този въпрос и гледах и отдолу какво е съотношението в мненията. Горе-долу в това съотношение си. При това положение трябва да се отбележи едно нещо. Хората говорят без да са прочели, без да са видели и това малко не е сериозно. Те говорят по принцип, без да гледат конкретния случай за опит. Никой в една цивилизована държава, освен съдиите, които са слушали през цялото време какво става, гледали се, кой как говори, кой свидетел как се държи, как си сменя обясненията, не може да си създаде това вътрешно убеждение, което съдията може да се създаде. Господин Станков е бил съдия дълги години, бил е шеф и на наказателна колегия, така че той усеща и знае това нещо и надявам се, че ще ме подкрепи в това отношение. С ваше позволение, ако махнем, ако махнем две думички от този казус, иконописец и наркозависим, ако ги махнем тия две думички, си разгледаме строго неутрално казуса, ще имаме едно лице, което е осъдено първо за преправяне на едно газово оръжие в бойно. Той има присъда и за това си деяние. Т.е. за незаконно притежаване на огнестрелно оръжие. Освен това, присъдата, която получава, е под законовия минимум за обвинението, за което е бил осъден. Така. Обвинението му по общия текст за убийство, член 115, при така изнесените факти би могло, казвам без да познавам делото в детайли, той би могъл да носи отговорност и по член 116, т.е. квалифицираните текстове, които са значително по-тежко наказуеми. А що се отнася до конкретния въпрос, дали има право да бъде помилван? Да, той има такова право. Вице-президента Маргарита Попова направи изявление в тази посока. След изпълнение на присъдата, за всеки един български гражданин, потенциално съществува едно такова право, т.е. по време на изпълнение на присъдата, не след. След е безмислено. Невъзможно. Да, заповядам. Има обаче няколко неща, които мене ме карат да изпитвам известно съмнение дали наистина Опиц не е живял с мисълта, че го нападат. Ако той живее с тази мисъл, ако е убеден, че има неизбежна отбрана от субективна страна, това значи, че няма вина. Независимо дали обективно съществува... Тук навлизаме в някакви много сложни психологически територии. Значи, ти да си можеш да живееш със съзнанието, че те нападат, не тук, примерно, операторите в студиото или нещо подобно. Има такива случаи. Да. Например, събужда се с кошмар съпруга през нощта, жена му влиза в стаята, той сънува, че близо убиец, има даже дела в щатите. Бади пистолета и скаш в главите да застане. Има такива случаи, но това са изключително редки. Този случай определено не е такъв. Определено не е такъв. Но обаче има едно или две неща, които мене ме смущават. Първо, хората, които Мариан, който е застреленият и неговият приятел, влизат в една кооперация, която вратата долу се заключва. Тоест, навлизат незаконно в една етажна собственост, която е със собственост всъщност между тези, които живеят. Синът на Опиц установява, че тия хора лъжат къде отиват. Тоест явно са влезли за нещо друго. Така. След това, когато съседите виждат едно шалче, което е откраднато от тях преди време, т.е. тези хора са идвали и са крали в тази кооперация и го казват на Опиц. Т.е. Опиц живее с мисълта, че тия хора вероятно са кръци. И то в момента са влезли именно да крадат. Един доста прибързан извод. Не, казвам, вероятно. Забележете думичката. Да, вероятно. Всичко е въпрос на вероятности в случая. По-нататъка, когато Мариан скача от прозореца, има противоречиви показания дали той държи отвърка, дали не държи отвърка. Излагайки фактите, нека да припомним. Те са вътре в хола.
опит заключва в хола и остава отвън. Да, той ги арестува фактически отвън... Да. Е, не ги арестува, заключва си в хода човек. Да, да, но в очите така, на хората, които пишат в негова подкрепа, той е в ролята на шерифа, който възмездява всички обирани с шалчето и другите. И всъщност, не знам доколко... Това шалче, ако е било купено на пазара. Не, не. От... А затова казвам, че извода е много прибързан. Казвам вероятност. Не случайно употребих думата вероятност. След това, забележете по-нататък. Отваря се прозорце, Мариан скача на около метър и половина от Опиц, при условие, че Опиц държи оръжие. Ако вие стоите с оръжие и някой от прозорец скача срещу вас на метър и половина, дали и знаете, че е проникнал незаконно в сградата, и знаете, че вероятно е крадец, а и предполагате, че е наркоман, субективно, дали не съществува някаква вероятност да си помислите, че това нещо представлява едно нападение върху вас. Да, нали не е заплаха за живота, в смисъл това, че ще ти откраднат шалчето, повод ли е да убиеш човек? А скачат срещу вас на метър и половина от прозорец от вашата сграда, на метър и половина от вас. Еми, малко би било пресилено. Не, помислете си. Първо човек, когато скачате, ако трябва нали, технически да разсъждаваме, като... Нали, като мъже, които упражняваме най-различни спортове и подобни. А когато някой скача и ти си на метър и половина, докато той е във въздуха, имаш много лесни начини да го обезвредиш, така да се каже. Половин секунда във въздуха, той е на 2 метра... Без да го застрелваш. Ама това е някаква технология. Значи, първо, да. Първо няма незаконно проникване в тази сграда. И... Много не съгласен с това. Защо той заключва вратата, когато те тръгват да излизат? Вратата долу вратата е заключена. Значи долу вратата е с топки, не може да се влезе, без да се отключи. Безпредметно е да пререшаваме казуса. Безпредметно е. По-скоро обществения резонанс е в една друга посока, според мен. Това е една от темите, по която е добре да говорим. Държавата в момента не осигурява достатъчно сигурност на гражданите. Затова този казус е толкова болезнен за всички ни. Такъв вид казус. Защото той може да се случи на всеки. И ние трябва да, така да се фокусираме, според мен, в този дебат да бъде продуктивен в посока какво правиме, дали очакваме, продължаваме да очакваме, че полицията, правоохранителните органи ще бъдат там наблизо и такива хора ще бъдат наказвани от тях, или ние ще вземем защитата си в собствени ръце. През месец май бях поканен на публична лекция и дебат в Нов български университет на тема неизбежна отбрана. Много интересен опонент имах, който е привърженик на теорията на либертарианците, които са за свободното носене на огнестрелно оръжие. Така. Трябва да ви кажа, че аргументите, които чух, също бяха много смислени и общественият договор, в който живеем, може би трябва да бъде променен. Или поне да има дебат в тази посока. Дали ние поемаме отговорността за нашата сигурност или очакваме държавата да ни я гарантира. Ние трябва да решим, това е една коренна промяна в нагласите ни, ако се приеме такова решение. Да, ние нямаме такава традиция. Точно така. Има един частен случай, има едни обществени поуки, които хората очакват. И те очакват от съда да си направят извода, да кажат, ето той коригира МВР, да кажем, което не е в квартала. Какви трябва да са правилните обществени поуки от казуса, без да нарушаваме правото? МВР периодично вади един списък с криминално проявени лица. Знаете, горе-долу всеки нов министър на вътрешните работи излиза с едни чершафи. Привежда ги в известност да, и така нататък. Хората, които са, ако приемеме така в по-крайния вариант, по-чистия вариант, айде да ги почват по списъка тия хора. Ама не, това... Ако едно лице е криминално проявено, не означава, че в крайна сметка трябва да бъде застрелян като куче на улицата. Да, точно това е абсолютно верно, защото представете си родителите на този човек. Представете си детето ви, когато са го заребили на времето на улицата. Един родител не може 24 часа да бъде детето. А имате преди, че ако отирате на определени места в София, ще ги видите наркодилерите да продават и никой да не ги закача. А се знае и масово се знае, че те са точно там. Години наред беше там до руски паметник, се продаваше дрога, нали? И се знаеше това нещо и даже аз го написах това. И чак след това вече почнаха да ги гонят от там. Тоест, зарибяват ти детето, ти вече не можеш без дрога. И като не можеш без дрога и като нямаш пари да си я купиш, почваш да крадеш. Почваш да крадеш. И когато ти убият детето и ти носят един труп, да не си на местото на родителите. Така че трябва да гледаме нещата и от двете страни. Обаче, само още едно нещо.
Всичките неща в този случай на опит до голяма степен се базират на показанията на приятелят на Мариан. Да направим един паралел с казуса с делото срещу председателя на президента на Международния валутен фонд. Така. Когато го обвиниха в изнасилване, намериха сперма, тя даде показания и така нататък. Тогава Нью-Йоркската прокуратура, която е една от най-добрите в света, поне така се води, само заради това, че тя на времето извършила някакви правонарушения при влизането в щата, само заради това, че е лъгала за някои други неща преди, те прекратиха делото. Не, само заради това. Хванаха един разговор между нея и неен приятел, който е в затвора, в който разговор тя му казва... За пари. Нали, оправихме го това, нали, сега ще му вземем парите, нещо такова беше. Но не е казал, че не се изнасил. Да. Значи винаги съм бил против аналогиите, особено с американското право. Не, и американско право и случай на изнасилване, което ви е много по-добре от мене, знаете колко е по-деликатно. Американският екшен налага едни други представи така за отбраната, неизбежната отбрана и така нататък, които аз не споделям и мисля, че българското общество не споделя. Това свободно вадане на пистолет и взимане на правото в свои ръце. Добре, не е нашата по една дума имаме няколко минути на два въпроса да отговорите. Да се промени ли режима на неизбежна отбрана? Т.е. да можем ли да стреляме в рамките на дома си? Е единия въпрос. И втория е вече финално с конкретния казус президента как да постъпи. Значи да, да помилва, да не помилва. Да припомним, че сега действащия режим на неизбежната отбрана позволява, той казва, няма превишаване на пределите на неизбежната отбрана, когато нападението е в жилище. Така. Тоест, законът достатъчно ясно ни дава свобода да се отбранява с всички оръжия. Смисъл, законът не ти дава право вкъщи да държиш оръжие. Значи, дори да имаш законно оръжие, ако имаш неизбежна отбрана, ти ще го употребиш правомерно, а ще осъдят за това, че притежаваш незаконно оръжие, което винаги е някаква дребна присъда. Така. Ми, това е не съм сигурна, че даваме добри съвети. Това е добре да се знае и не знам дали да не окоръжаваме много хора по този начин. Тук е местото да се отбележи. Тези неща трябва да се учат в училище. Това е абсолютно точно така, да. Ние сме негално. Това е именно свободата и независимостта, за което си говорим днес. Пак ви казвам право. Тоест, вие казвате, няма нужда от промяна на режима. Режима е достатъчно... Конкретно за защита на жилището, да. Да. Ако търсим разширяването, трябва да бъде въобще по отношение на собствеността. Например, ако крадат колата, такъв текст имаше и той беше обявен за противоконституционен. Но това не означава, че не мога се мисля в такава посока. Даже не съм сигурен дали нямаше и случай такъв пак. Обаче, казус някакъв. Минасян, точно така. Удоволствието, съм съдия по делото. Удоволствието в кавички. Но си представете ситуацията, един селски двор и влиза да чурлига да хапнат череши. Това дава ли право на собственика на двора, примерно, да... Мислата ми е, че нещата трябва много добре пренесени. Да, но политическото послание всъщност трябва да дойде, това, което обществото ще разбере, трябва да дойде сега от президента и вице-президента. Нали? Помиване, не помиване, това са действия се. Какво да е? Вижте, ако ей така го говорим, без човек да е навлезъл в нещата, в подробности и подаден казус, това нещо не може да се прецени. Просто трябва да се види абсолютно всичко по делото, за да може човек да мисли дали въобще може да се заслужи някаква възможност за помилване. Но имате прича, помилването не е пререшаване на делото. Вице-президентът помилва, ако след решаването на делото настъпат някакви супер извънредни обстоятелства, най-образно казано. Необичайни обстоятелства. Примерно, най-често заболява от рак. Човека не му остават много дни и го освобождават. Пример, това е най-често срещания случай, чист случай на помилване, където се смята, че всичко е окей. Не мисля, че в този случай ще се стигне до такава ситуация. По-скоро, ако опис беше като някой закоравял престъпник, щеш да си отляга изпълнението с квили на лечение. Те дадоха даже един случай. Дадоха примери във вестниците. Отидеш, оперираш си това, оперираш си онова, минава време и през това време търсиш някакъв начин, примерно да си изкараш някаква страшна хронична болест или нещо друго. Но това са вече неправомерните неща. Ние говорим за правомерните неща. Второто нещо, което аз си мисля специално за неизбежната отбрана. В никакъв случай не трябва човек да си мисли, че тя е мъдна небесна, че нещата с нея ще се разрешат. Представете си, няколко мутри решават да убият някой, ей така, без да носят отговорност. Ако, примерно, се разреши в твоят имот, не в жилището, а в имота,
не може да застрелваш всеки. Хващат някой, отиват в имота, застрелват го в гърдите и казват... Могат да го поканят на гости даже, да, няма никакъв проблем. И казват, да. Той беше там и аз защитавам бой, бъде го застрелвам. Така че има много... Освен това, много е тъжна тая работа, че хората си мислят, че като имат оръжие, много лесно се защитат. Значи всеки престъпник е доста по-добре борави с оръжие, средно статистически, да, отколкото всеки читав човек. Да, но тогава пък вече има проблема, че престъпника може се замисли, знае, имаш оръжие, да, точно това не е проблема. Ако знае, ако знае, ако имам оръжие, ще ходя да пострелям с него на стрелбището. Няма просто да го прибера в шкафа. Тоест презумпцията, че престъпникът е по-добре подготвен, е обоима. Подлежи на промяна. Значи аз казвам средностатистически. Има хора, които си тренират, правят въобще, да не говорим за тях. Но има и друго нещо. Оказва се в статистиката, че близките пострадали от огнестрелно оръжие са доста повече, отколкото престъпниците застрелени от това оръжие. Така че като си вземаш оръжие... Една дума от вас за това как да постъпи президента, защото той наистина ще даде как да кажа, висше политическо послание за изобщо за целия случай. Госпожа Попова, вице-президента, която упражнява това право, направи изявление, като каза, ще спазим общия ред. Така. Каквото е за всички, такова ще бъде и за господин Опиц, въпреки обществената подкрепа, която получава. Какво може да направи вице-президента, освен това, което каза Иван, да се разгледа делото, да се видят фактите и най-вече личността на господин Опиц. Защото това наказание може да бъде частично помилването, може да бъде пълно. Въпросът е как това наказание ще повлияе на личността на съответния осъден. Добре, благодарим ви. Това бяха Антон Станков и професор Иван Тодоров. Със сигурност е било интересно и полезно за нашите зрители. Благодаря.